Уважаеми дами и господа, добре дошли на нашата пресконференция. Казвам здравейте и на хората, които ни гледат онлайн в канала на БТА. Убеден съм, че там доста хора има, които проявяват интерес, защото темата е изключително важна. И в момент, в който в страната има множество протести, най-масовите са във Варна, и там основният, така да кажем, обект на протестите е групировката ТИМ, известна като групировката ТИМ. Това е много сериозна, организирана, по наше мнение, престъпна група, която вече дълги години е изключително срасната с властта и на местно ниво, и на централно ниво. И вече тя представлява заплаха за националната сигурност на страната. Преди да започнем по същество, искам да представя участниците в днешната пресконференция. Аз се казвам Борислав Сандов, един от съпредседателите на политическа партия Зелените. Отдясно на мен е Георг Топарев, още един от съпредседателите на политическа партия Зелените. А отляво на мен е госпожа Емилия Балчева, която е организатор на протестите в София в знак на солидарност с протестите във Варна, които се случиха през лятото на тази година. В началото бих желал да, от името на моите колеги, да изразя почета си към саможертвата, която направи Пламен Горанов, да изразя съболезнования към неговите близки, неговите приятели. Това, което той направи, сме го виждали на други места по света, а именно жертвайки собствения си живот, той вкара в публичното пространство една тема, която дълги години беше табу. Публична тайна, в смисъл, че всички хора знаеха за ТИМ, но някакси се премълчаваше. Важно е да се отбележи, че това правителство, което в момента е в оставка и на което му остават броени дни, може би два, дойде на власт с обещание да се бори с организираната престъпност. Резултатите обаче са, че основните лица на организираната престъпност са или все още на свобода, или са в Южна Африка. Реално, ние по-скоро видяхме протекция, като в случая с ТИМ тя е много директна и в следващите половин час ние ще представим голяма част от директните прояви на тази протекция, която се оказваше дълги години на това, на тази групировка. Важно е, че кметът на Варна, който 4 години, 4 мандата, имам предвид, държеше властта там с различни партии, но винаги в подкрепа на статуквото и в подкрепа на действията на тази групировка, най-несетне подаде оставка. Но тепърва ние трябва да видим оставката и на Общинският съвет, още повече, защото трима от общинските съветници, представители на политическа партия Нашия град, която всички знаем, че е партията на ТИМ там, се оказа, че са избрани нелегитимно. Беше постановено, че данните, които са събирани от пенсионните фондове на същата тази групировка, из които беше регистрирана за участие тази партия, са събирани нелегално. Следователно, нейната регистрация и нейните общински съветници следва да бъдат отзовани. Следва да бъдат, да бъде разпуснат целият общински съвет. Зелените от години се противопоставяме на групировката ТИМ, която унищожава чрез своите фирми и свързани лица природни и културни обекти, а също така се подозира, че източва пенсионни фондове и е замесена в множество сделки в сивата икономика. Настояваме Комисията за финансов надзор да започне спешно проверка на портфейлите на пенсионните фондове Съгласие и Сила, които ние твърдим, че са пряко обвързани с ТИМ. Чрез притежанието и влиянието от ТИМ на множество летища
пристанища, зърнени бази, банки, застрахователни компании и други, тя се явява заплаха за националната сигурност. Затова настояваме ГДБОП и Главна прокуратура да започнат спешни разследвания и да бъдат повдигнати обвинения срещу лидерите и свързаните лица с тази групировка. Имаме готовност да участваме и да бъдем привличани в разследването като свидетели, защото както тук в София, така и в Варна и на други места има хора, които се борят от много отдавна с нея и те имат информация, която би могла да бъде полезна. Освен печалните случаи на унищожение на крайбрежните алеи във Варна, говорим за алея Първа, в Балчик, говорим за дамбата, които са пряко свързани с холдинги, случая във Варна е с холдинг Варна, случая в Балчик е с зърнени храни. Групировката е заподозряна за източване и пране на пари в особено големи размери и системен рекет над граждани и бизнес. През всички тези години това се прикрива и даже поддържа от изпълнителната власт, и от местната, и от съдебната власт. Ние не можем да позволим това да продължава. Виждаме, че не само ние като организация, а и многохилядните протести изразяват общото недоволство срещу срасналата се организирана престъпност с политическия картел, покровителстването над монополи, над картели и директно казано над мафията. Поемаме отговорност и за системни законодателни промени, ако имаме депутати в следващото Народно събрание. Общото недоволство заради на огромния брой протестиращи хора през последните седмици е именно заради тоталната обвързаност на властта с монополите и мафията. Сега искам да започна с това, че Комисията за финансов надзор и пряко председателят и Стоян Мавродиев, можем да твърдим, че директно закриля пенсионните фондове Сила и Съгласие, защото ако погледнем техните портфолиа, те са публична информация, към 2011 година, очакваме в края на март да излезе информацията и за 2012 година, но към 2011 година се вижда, че тези фондове, които източват иначе средства на българските граждани, инвестират в свързани фирми. И тук можем директно да говорим за Сила Холдинг, за Холдинг Варна, за Българско речно плаване, за ЦКБ, за зърнени храни. Всички те, които ние знаем със сигурност, че са част от империята на Тим. Тази информация ще ви бъде изпратена и на вас веднага след пресконференцията, както и ще бъде публикувана. Но искам да продължа и с поне изброяване на основна част от списъка на империята Тим. Както може би знаете, основният холдинг, най-големият холдинг е Химимпорт АД, но също така други големи холдинги са Холдинг Варна и Агрохолд Ловико АД. Дружеството майка на Химимпорт АД е Химимпорт Инвест АД, а негов единствен мажоритарен акционер е Химинвест Институт, дружество регистрирано в Лихтенщайн, където между другото в офшорна зона се наливат всичките тези български пари и е представлявано от един от основните лица на Тим, това е Иво Каменов или буквата И. Може би знаете, че Тим всъщност представлява инициалите на тримата, първите букви на първите имена на тримата, трите основни лица в групировката. Иво Каменов е Ито. Марин Митев е
Мъту, а Тихомир в момента не се ни обягна фамилията, някъде тук в документите е Тъто. Химимпорт АД има 4 акционера. Химимпорт Инвест, ЦКБ Груп, застрахователната компания Армеец и пенсионният фонд ЦКБ Сила. Има около 50 дъщерни фирми в различни области от отрасли на икономиката. Някои от основните, които искам да ви изброя: Химимпорт Груп, Българска петролна рафинерия, Пловдивска стокова борса, ЦКБ, Енергопроект АД, Армеец, пенсионната компания Съгласие, ЦКБ Живот, Проучване и добив на нефти газ АД, Порт Балчик, Спортен комплекс Варна, пенсионното осигурително дружество Лукойл Гарант, пристанище Леспорт, Асенова крепост. Също така можем да говорим, че заплаха за националната сигурност е тогава, когато един собственик притежава концесия на по-голямата част от летищата в България. Всъщност единственото летище, което все още не е собственост на ТИМ, това е летище София, което също имаше опит да бъде дадено на концесия. Тогава зелените реагирахме, но вие знаете, че ТИМ притежава България Ер, националния превозвач, бившият национален превозвач. А скоро беше дадено и подарено в последните дни на това правителство 160 декара от летище София на другата авиокомпания, която е тяхна собственост, Хемос Ер. Пристанищата в почти всички пристанища на Дунав, както и в Черно море, са собственост също на ТИМ. Огромна част от зърнените бази все още са собственост на ТИМ. Въобще списъка е толкова дълъг, че вие ще се изумите. Говорим си за може би около 8-9 страници, в които ние виждаме, че ТИМ е като държава в държавата. В изключително много отрасли и с изключително голямо влияние. Ние отдавна сигнализираме за това, но няма реакция и мисля, че в момента държавничеството в тази страна се крепи на няколкото останали институции, които не са в оставка, и те трябва да свършат своята работа. Говорим си за пряко задължение в случая на Главна прокуратура, ГДБОП, президента и регулаторните органи, Комисията за финансов надзор и Комисията за защита на конкуренцията. Аз се прибирам вчера от Чехия, всъщност тази сутрин се прибрах рано от Чехия, където имах разговори с мои колеги там, от Зелените, които от много отдавна критикуват сериозно компанията ЧЕС, тъй като те твърдят, че компанията ЧЕС също има така нерегламентирани дейности по финансиране на политически партии в Чехия. На основните политически партии, които са част от, така да се нарече, енергийната мафия. В България ТИМ притежава 25% от ЧЕС продажби и около 5% от ЧЕС разпределение. Също така има двама души в борда на ЧЕС тук в България, за което нашите колеги в Чехия от Зелените ще направят настояване през тази седмица, тъй като не са длъжни ЧЕС в България да имат двама души от тази компания в борда на директорите, да бъдат така заменени. Имайте предвид, че единият от представителите на ТИМ в борда на директорите се казва Апостол Апостолов. Това е бившият председател на Комисията по финансов надзор.
а в момента също така е и председател на надзорния съвет на една от банките, които смятаме, че са част от империята ТИМ. Това е Тексимбанк. Говорим си за изключително, даже понякога показна, обвързаност на конкретни лица с групировката от една страна и с различни регулаторни органи или държавни институции. За сега ще спра до тук. Само искам да добавя накрая, че това не е нещо, което ние сега предприемаме единствено. Да, сега имаме повече информация, но от 2008 година, от създаването на зелените, особено във Варна, ние се борим срещу тази групировка и я наричаме с истинското име, именно ТИМ. Тя е директно отговорна за унищожаването в момента на ската в Морската градина. Тя е директно ангажирана с унищожаването на дамбата в Балчик. Подозираме, че тя има връзка заради всичките компании и акционерни дружества, които са в областта на проучвания добив на газ и нефт. Даже между другото имаме една друга информация, която също по-късно ще споделя с вас, за дължими средства към българската държава по неизпълнен договор за проучване и газ и нефт в блок Каварна, за което Министерският съвет явно е опростил 13 милиона лева на ТИМ. Само ще добавя, че ТИМ е най-голямата подобна групировка в България, но не единствената, и за да възтържествува справедливостта и за да може хората да бъдат по-спокойни и уверени и за да може българската икономика да излезе на светло, са необходими спешни и конкретни действия на следствие, прокуратура, полиция. Не говоря за Народен съд, тъй като някои в момента говорят за Народен съд. Аз не говоря за Народен съд, говоря за отговорност прямо с българското законодателство на тези институции, за да започнат разследвания и виновниците да бъдат вкарани в затвора. Подобен случай ние виждаме и с нашите общински съветници по места. Не е свързано с темата, но искам да добавя, че сезираме главна прокуратура вече от няколко месеца за случая в Луковит, където нашият общински съветник разкрил сериозна схема, феодална там местната мафия, и заради което главна прокуратура все още нищо не е направила. Сега с новият директор, с новият главен прокурор, би следвало да бъде променено това нещо. Сега давам думата на Калина Павлова, която през годините се превърна в така един от най-сериозните борци срещу ТИМ и за защита на морската градина. Калина е член на Националният ни съвет и ще я включим през скайп, тъй като тя предпочете да остане във Варна, да участва в протестите във Варна, който ще започне днес от 11. Калина? Да, следваме. Чуваме те, Калина, заповядай. Колегата Борислав Сандов беше точен и изчерпателен. Аз ще кажа нещо по-конкретно за обстановката във Варна. В момента сме свидетели на това, от кого нашия кмет Кирил Орданов се е учил на наглост и непочтенност. А това е именно от останалите служители на ТИМ, които продължават да са в общината. Директори на дирекции в ясни конфликти на интереси с фирмите и холдингите на ТИМ, общински съветници, които колегата спомена, директно свързани с ТИМ като изпълнителни директори на една или друга фирма. Значи това е общинската съветница Таня Пърцева, която е изпълнителен директор на фирмата, която се занимава с геодезия, отново собственост на холдинг, Варни и други от техните холдинги. А господин Андрей Василев, който е представител на концесионерите на плаза, много свързани с ТИМ. Тези лица отведени са влезли в общинския съвет с подправени подписи, са директно в конфликт на интереси и въпреки това решат свързани с други въпроси в интерес на групировката и свързани с интересите на групировката. И до ден днешен не са подали своите оставки, надявам се в понеделник да го направят. Директор на дирекция Лиляна Тодорова, чийто съпруг е от години в контролния съвет и пазит
бордове на директорите на няколко компании на ТИМ, едната е Свети Константин и Елена Холдинг и на други също. Също е бил и в концесионерите на плажа. Продължава също да изпълнява длъжността в момента тази жена и е крайно време в понеделник и тя да бъде отстранена или да се подаде доброволно оставката. Така че варненци днес излизаме отново на протест и скандиранията долу ТИМ имат ясно значение. Всички служители, обвързани с ТИМ, всички общински съветници незабавно да се подадат оставките и останалата част от администрацията с новия кмет, който ще е временно изпълняват и с прокуратурата най-накрая да се свършат работата и да разкрият те далавери, които са извършвани десетилетия. Добре, благодаря. Калина, моля те да останеш само на линия, ако има въпроси по-късно. Сега давам думата на Емилия Балчева, която да даде допълнителна информация, свързана с групировката. Естествено, че не може за толкова кратко време да се каже всичко и затова ние ще ви изпратим цялата информация, цялата справка, която е базирана не само на данни от разни институции, но и на базата на заявления за достъп до информация, които сме изпратили на няколко институции, имаме отговор и всичко това ще ви бъде така надлежно описано и изпратено. Съвсем накратко, само да допълня Борислав Сандов, че проблема Варна всъщност е един умален, даже не толкова умален вариант на модела България. И затова, ако варненци с своя гневен протест успеят по някакъв начин да разбият този плутократичен модел, това ще бъде един много добър урок за всички общински съветници и всички кметове, че все пак идва българският видов ден и не може така в безвремието те да разчитат, че българина е търпелив и добродушен. А това е урок и за самата държавна администрация, защото те също участва в този плутократичен модел. Самия Марин Митев, който даде прекрасно интервю, след като беше прият общия устройствен план от МРРБ, той, за да докаже, че това стана август месец миналата година, за да докаже, че е победил варненци, защото той води открита война с варненци от доста години. Даже ако си спомните вие като журналисти, август месец беше подарил на журналиста Спас Пасов книжката на китайския полковник Сун Цзи «Изкуство на войната». Така и беше индиректно, по много перфидно интелигентен начин, беше го заплашил. Това е така стила на Марин Митев. Открита война водят с варненци, но аз искам да цитирам неговите думи в своето интервю, където искаш да покажа превъзходство, че той е победил. Ето, ОУП-то се прие. Алея първа си тяхна собственост, остават се строежите в Морската градина и той, за да възтържествува, даде за първ път от, не знам, 15-20 години интервю, в което доказа своята победа. И там, когато журналистката го пита, естествено журналистката от неговата медия, купена медия от Варна, когато го попита какви са политическите пристрастия, той каза, политическите пристрастия са ми към всички властимащи. То няма цвят. Така че нападките не са само към сегашното правителство в оставка, значи това и тройната коалиция, и правителство на преди това. Така че това е целият плутократичен модел. За да покажа с така няколко изречения, че проблема Варна е проблем на България, ще ви кажа само в какви отрасли заемат едни от водещите позиции. Че това касае дори прехраната на българския народ. Значи, държат разполагат 17 зърнобази, собственик са от 2009 година на Добруджанската мелница, третата по големина в България. И защото под контрола на ТИМ са 5 мелници. От тук се определя
нали, цената на зърното. Освен това участват в търговията с зърно. Контрол на Слънчеви лъчи АД, Провадия и Прима Полски Тръмбеж, това са две от най-големите маслобойни. Така че цената на олиото също зависи пряко от тим. Тоест ние конкретно сме потърпевши, бъркани се в нашия джоб, не само на варници, именно от това безобразие на цялата империя на тим. Така, концесиите имат в 5 пристанища концесии. Последното беше преди 2-3 седмица в Лом. Значи те са за средно около 30-35 години. Това е в пристанище Видин-Север. Фериботният терминал също им е даден за 30 години. Концесия на пристанището в Оряково, в Балчик. От 2006 година е в Леспорт за 30 години. 2010 година печели конкурс за пристанището на оператор на пристанище Пристив в Русе и най-новата концесия в Лом. Така, една от фирмите, дъщерните фирми, също е спечелила търг за износ на електроенергия. За Енергопро мисля, че всички са наясно, че има така много съмнения за това, че за това чешко дружество, което е Енергопро и което купи дяловете на ЕОН и 33% акции от държавата, всъщност в голяма степен има някакво дялово участие и самия тим. И точно за това обяснявам, нали, защо толкова е масов протест във Варна. Значи там, освен че се рекетират гражданите непрекъснато и техните фирми, директно се рекетират, включително и с физическо насилие, аз съм, така съм от опит го знам това нещо, защото на нашите протести във Варна, тук в София, нали, все още пепелата им не са стигнали, но във Варна, когато бях, на протеста ни обградиха, нали, едни яки момченца в черни тениски, за така дебеловрати, така, и те стояха като така една заплаха. И те участват директно с физическо, така, с физическа намеса. За банките, 6 търговски банки са купени, те, които са обявени в несъстоятелност. Защото тим играе много здраво на дълговия пазар. На фондовата борса е най-големия печеливш. За 2010 и 2011 година печели най-много от всички, които участват на фондовата борса. Има към 5-6 медии, TV On Air, която сега мисля, че е съвсем така скорошна, варненските канал Мустанг TV, МСАТ, Агенция Черноморе, Вестник Черноморе, Алфа Радио, тяхно, България Ер, също радио и даже изписание има, което обслужва превозвача, авиопревозвача. Искам да дам една кратка справка. Всъщност основният проблем е не че тим са такива големи бизнесмени, има така империя, нали, частен бизнес, така легализирали са го по някакъв начин, добре, няма лошо. Обаче тимаджиите съвместно с помощта на общинската и държавната администрация източват държавния бюджет чрез общински поръчки. И аз ще ви дам един конкретен пример, който за няколко месеца всички тук сме заровили, нали, и сме подавали заявление за достъп до информация и получили сме отговори. На базата на това ви правим тая справка. Значи има една така дъщерна фирма, Браво Инвестмент се казва, само да не, нали, Браво Инвестмент ли беше, така, която изведнъж я откривам в одита на Сметната палата за 2009 година, която Сметната палата казва, че има сключен неправомерен договор за обществена поръчка с Министерството на регионалното развитие и благоустройството още по времето на Сенга Глузов, като без никакъв търг, без обществен конкурс, Браво Инвестмент е спечелил, нали, конкурса за специализирана информационна система, сайта на самото министерство и как да, нали, всеки потребител да може да се ориентира в тази информационна система. Естествено, че трябва да се заведе дело и следващия министър Росен Плевнелиев завежда дело. Естествено, така,
предполагам, че е проформа, аз не знам как е завършило делото, но започнах да се интересувам от тая компания Браво Investments. Оказа се, аз влязах в сайта, може да го видите и вие, нали, те тимаджиите не крият, нали, те, така с гордост казват какво са правили. Даже и да влезете в сайта на Химимпорт, ще видите историята на Химимпорт, като те си присвояват дори външно-търговското дружество Химимпорт преди 1989 година и започва всъщност историята от това външно-търговско дружество. Нали? Просто те искат да създадат аристократичен ореол така на много вещи така участници в икономиката на България. Та, значи заинтересувах се аз от тази Браво Investments. И на нейния сайт излезе, че те даже са направили един продукт FastPay, нали, за интегриран софтуер за плащане на комунални и битови сметки и познайте в колко общини са спечели обществените поръчки. При положение, че Държавната фирма информационно обслужване може да направи безплатен софтуер на всички общини. Обаче тя наравно участва в обществените поръчки, нали, за софтуер на всяка община. И кой ми сте печели? Естествено, че печели масово Браво Investments. Ако ви кажа колко общини ползват нейния продукт, естествено, нали, плащат. Тоест, ние плащаме. Значи, това ще го видите в самия сайт, те си го пишат. Значи, в 17 областни градове има такава обществена поръчка и са направени такива сайтове. Естествено, са завишени, както и Сметната палата казва, завишена обществената поръчка за МРРБ. Ако почне да се рови, вероятно и тези, които са за общините, обществените поръчки също са завишени като плащане. 17 областни градове и 27 общини печелят обществени поръчки, при положение, че информационно обслужване ще им направи безплатно. Така, освен това, забележете, Топлофикация София, още по времето на кмета Бойко Борисов, те печелят, нали, обществена поръчка, за да направят софтуер на Топлофикация София, ВИК Варна, ЧЕЗ България, Софийска вода, МТЛ, Столична община, Варненска община, община Шумен, нали, това е Вилоета, Добрич, Варна, Шумен, СОЦ-161, Центрум груп, ВИК София област. Така, значи не само Варна е потърпеша, както виждате, тук в София много яко са навлезли. Ако ви кажа, че в Самоков преди 2-3 месеца Общинския съвет е приел да подари безвъзмезно едни земи в Боровец, на центъра на Боровец, общински земи, така ги дава на тимаджиите. Забележете за какво? Една бартерна сделка, тимаджиите да им дадат там да построят разни хотелчета и да им дадат една част от хотелчето за образователен център. Страхотно, така, много благодетелно е. Бартерната сделка е много добре. Ами, значи всичко това ще ви го пратим. Въпросът е какви пари източват те от нашите джобове и всичко това става с протекцията на държавата централно. По въпроса за Алея Първа мога да ви дам много информация, но ние ще ви изпратим. Значи, зелените и комитета, който е за... Знаете, че се събират подписи за референдум в Варна, за Морската градина. Този комитет и зелените ще искат да се развали държавата в лицето на служебното правителство, да развали договора за между държавата и Алея Първа. Холдинг Варда. Варна. Държавата в лицето на областния управител. И новия кмет всъщност заместника на заместник кмета да може да обяви референдума, защото той има пълното право да го направи. Няма нужда от общински съветници. За сега са събрани, до сега са събрани 15 000 подписа. Срока е до края на април да се събрат 30 000 подписа и да състои референдума за Морската градина. Благодаря на Емилия за тази информация и за допълването, че във Варна хората искат обратно своята морска градина и един референдум би бил удачен. Аз искам само също да ви напомня, преди да дам думата на Георг, че преди половин година изключително скандално държавата направи пълномощно на Холдинг Варна
за разпореждане и за представляване. Всъщност ТИМ представляваше държавата. Мисля, че още това пълномощно е в сила, свързано с Варна. Тогава доста от медиите така гръмнаха, в смисъл образно казано, популяризираха тази нелепа сделка. И също така ние много се надяваме президентът Плевнелиев да реагира в случая, тъй като като президент той трябва да бъде ангажиран с националната сигурност на страната. Но не сме толкова големи оптимисти, понеже господин Плевнелиев също беше замесен в случая с Варна. Даже Калина, която преди малко говори, заведе дело за лъжа, тъй като получихме две различни информации. В Народното събрание, тогава като министър, господин Плевнелиев каза, че е стартирала проверка на случая с предостъпването на публична държавна собственост към холдинг Варна. Впоследствие, по закон за достъп до информация, ни получихме, че не е заведена такава. В смисъл, че едно от двете неща е лъжа. Само, че в момента тази отговорност и делото се прехвърля към новият министър и към самото ведомство, в смисъл, че няма персонална отговорност. Но се надяваме, че еманципацията на господин Плевнелиев ще се е случила вече и той ще погледне сериозно на този въпрос, без да бъде така зависим, както може би е бил преди това. Сега давам думата на Георг Топарев да ни каже малко повече за енергийните монополи, енергийната мафия. Между другото, обръщам ви внимание това, което преди малко прочете Емилия. Вие сами видяхте, че ТИМ имат участие в множество естествени монополи, частни и държавни, понякога даже. Георг. Добро утро и от мене. Както знаете повече от вас, протестите последните няколко седмици започнаха главно като израз на негодование срещу енергийните сметки. Протестиращите се обърнаха главно към ЕРП-тата в България, като тяхен основен финансов враг, тъй да се каже. Истината в България е много по-сложна. В България господства една енергийна мафия, която не включва само ЕРП-тата. Когато компютрите започнат да говорят, става страшно. Тази мафия включва производството на електроенергия, включва вноса и износа на електроенергия, разпределението, инвестициите, които незаконните инвестиции, които се правят в АЕЦ Белене и всякакви други форми на електродобиване. Голямия проблем в България е самото законодателство. Законодателството в България е основната причина в България да има такава мафия. То дефинира тази мафия по няколко начина. Първият начин, по който това е териториалното разделение на ЕРП-тата. Между другото, както знаете, срещу България има заведени процедури от Европейската комисия точно по тези причини. И ние отново ще плащаме нашето законодателство и глупостите на нашето законодателство. Значи, зелените предлагат, за да се разчистят нещата с енергийната мафия, няколко законови промени, които са много прости, някои от тях са на ниво правителство, някои от тях трябва да се бръкнат в законодателството чрез парламента. Те биха, разбира се, при добро желание биха се изпълнили дори в оставащите дни на парламента, но разбира се, такова добро желание няма. Но правителството, служебното правителство също би могло да направи някои от тези промени. Значи, първата промяна, която практически е залегнала в закона и трябва да се променят наредбите, законодателните наредби, подзаконовите наредби, както и процедурите на ДКЕВР,
Това е премахването на териториалното разпределение на ЕРП-тата. В момента, както знаете, има три региона в България, които когато един град попадне в едно населено място, попадне в един от тези региони, то трябва да съответно ЕРП продава енергията в това. Това практически е основната причина в България да има монопол в енергетиката. Другата причина, която също законово веднага може да се промени без законодателни промени на ниво парламент, това е откачането на връзката, срязването на връзката между ЕРП-тата и крайния продавач на електроенергия. Това е много важно. В момента всяко от тези три дружества, които пренася, всяко от ЕРП дружествата, има дъщерна фирма, която продава на вас тока. Това е основната причина, между другото, и Европейската комисия да има да критикува България за нейното законодателство. Третата причина, това е, че ЕРП-тата не продават мрежата си на равни основи на други търговци, възможни търговци. Тоест, ако, например, някой желае да влезе в енергийната система на България като крайен търговец, ЕРП-тата не му дават същите условия, както на собствения си търговец, което е незаконно и което трябва чрез законодателство да се оправи. Това, което ще се получи при разкачане на ЕРП-тата от крайните продавачи, е, че крайният продавач, вие предполагам много сте чули за тъй наречен енергиен микс, крайният продавач ще определя този енергиен микс. Изведнъж ще се окаже, че енергийни миксове, които включват, да кажем, много зелена енергия, за която толкова много в момента, срещу която толкова много се рита, ще бъде много по-евтина, отколкото ядрената енергия, която идва от Козлодуй. Защо? Защото за Козлодуй ние почти половината от това, което плащаме като крайни потребители, е транспортна енергия. Освен това, от Козлодуй енергията около 30%, става въпрос Козлодуй и София, около 30% от тази енергия се губи по трасето. Това е физиката, това е съпротивлението на кабелите и така нататък. Не казвам, че се краде. Тоест, самата енергия, която идва от Козлодуй, вече много е поскъпнала. Ако се окаже, че наблизко има вятърен парк или слънчев парк, или просто на покривите на хората има фотоволтаици, ще се окаже, че тази енергия, да кажем, за софиянци би била по-евтина, отколкото атомната енергия, която в момента бива засвоявана в България. Но важното е, че тези търговски дружества в момента нямат възможността да определят този енергиен микс и по този начин се създава тъй наречената енергийна мафия, която е законово създадена. Дори в България едно ЕРП да има най-доброто желание да се изпълнява добре функциите, то е превърнато в монопол. Между другото, една от причините, която ЕОН напусна България, си продаде акциите, това е, че всъщност те не можеха да правят добри печалби в България, защото на тях им се бяха раздали области, които са абсолютно непечеливши. Непечеливши не защото не може да се печели там, а просто защото едно такова монолитно ЕРП не може нормално да раздава този ток. Така че с тези три законови промени, ние смятаме, че много безболезнено ще се реши на първо време въпроса с енергийната мафия в България и вижте, тока ще поскъпва. Щом петрола поскъпва, щом гъста поскъпва, тока също ще поскъпва. Няма начин да не поскъпва. Но нашата цел е това поскъпване да се контролира, да бъде контролируемо и хората да могат да си определят този микс, не само хората, крайните потребители, става въпрос и с отделните общини, да могат да си определят този микс, който за тях е най-изгоден. И по този начин, според нас, това поскъпване ще се забави, в някои случаи ще има положителен ефект, т.е. ще поевтинее тока в някои общини, но това е начинът, в който България трябва да тръгне.
Ние сме приготвили това законодателство и скоро време това ще бъде също пуснато по медиите. Освен това, ние виждаме, че много хора в България, около 20-30% от семействата, не могат да си плащат сметките. Това е факт. Това нещо може също да се оправи в момента с два фонда, които в единия вече съществуващ фонд. Това е фонда за енергийна ефективност, който може да подпомага такива семейства да правят сградите си енергийно ефективни и по този начин да си намаляват сметките. Втория фонд, който ние предлагаме, това е фонд, който ще събира около между 4 и 8% в зависимост от бранша, в който се намира, енергийния бранш, в който се намира, това става въпрос, ТЕЦ, ВЕЦ и така нататък, ще събира между 4 и 8% от печалбите на производителите и на ЕРП-тата, и този фонд ще успява да намалява, той ще събира около 300-350 милиона лева, които ще са достатъчни да подпомогнат съществено сметките на около 25-30% от семействата в България, които са най-нуждаещи. Става въпрос за пенсионери, майки, самотни майки и така нататък, които наистина се нуждаят в момента от помощ, за да си плащат енергийните сметки. Благодаря ви. Благодаря на Георг. Давам възможността ви за въпроси. Това само, което искам да допълня, защото той го каза в някаква степен, но не се откроява достатъчно. Първият монопол, който ние трябва да разбием, освен ЕРП-тата, в смисъл той не е първият, един от монополите, които ние трябва да разбием, освен ЕРП-тата, това е монопола на външните ни доставки. Всъщност в България над 70% от енергийните суровини идват от едно и също място. Това е 100% от ядреното гориво, над 90% от нефта и над 90% от газа. Знаете, говорим за Русия. Така че и там имаме монополно отношение по отношение на именно доставките на енергийни суровини. Давам възможност за вашите въпроси, да. Бих искала да ви попитам две неща. Всички данни, които изнесохте във връзка с ТИМ, вече предадени ли са на прокуратурата и защо първо пред медиите, после пред прокуратурата, ако не са предадени? И другият ми въпрос е как бихте аргументирали това, че ги изнасяте с оглед на въпроса, а вие чие лоби защитавате? Благодаря за въпроса. Всъщност отговора на първият въпрос може би ще задоволи и втората част. Ние вече сме представили пред прокуратурата различни данни, свързани с групировката ТИМ, но по конкретни случаи. Сега допълваме тази информация и утре ще бъде внесена и в Главна прокуратура, и в ГДБОП в един по-пълен състав, но реферирайки към вече предишни наши така апели и сигнали към Главна прокуратура. Извинявам се. Ако това не отговаря на въпроса ви достатъчно, на втората част от въпроса ви, ние защитаваме в случая публичния интерес, това е нашата роля. Ние сме политическа партия, освен това през годините ние наистина сме се ангажирали с тези случаи, наистина сме назовавали, ако проверите в историята, може би няма друга политическа партия, която директно да е назовала този проблем с именно с тези три букви. Ние не се опасяваме от това и смелостта е основното, което ни води. Знаем, че това може да породи проблеми, но в случая битката е сериозна, тя е за България. А вашата партия откъде има пари, извинете? Защо трябва да има пари? За отпечатването на материалите ли имате предвид? Принципно все пак всяка партиите структура. Се... Как се финансирате, да? Да, разбирам. По принцип всички партии имат своя отчет, това са публични организации, може да бъде видян на Сметната палата на сайта. Нашата специалност се финансира единствено и само от членски внос и малки дарения. За да се прави политика в България, може да не е задължително да имаш много пари. Политиката може да бъде различна, ако тя не е онази политика, заради която хората са навън. В смисъл, ако ти не си част от политическия картел, не купуваш гласове, не подкупваш различни администратори в различни институции, ти нямаш нужда от много пари. Имаш нужда от това да си плащаш офиса, да отпечатваш материали и някакъв транспорт. Така че ние така скромен бюджет имаме, но ни е достатъчен да съществуваме и да се развиваме все по-сериозно през последните години. Да. Ако... Пърна. Да. Може ли да си задам въпрос? Два въпроса имам. Първия, казахте, че ако не се лъжи, поправете ме, ако не съм точна,
Казахте, че Марин Митев, един от така, ръководителите на групировката ТИМ, води открита война с варненци. И именно заради това масовия протест във Варна е бил толкова масов, според вас, ако добре съм ви разбрала. Искам да ми кажете точно с колко и с кои варненци води война, защото аз съм от Варна. И искам да ми кажете колко на брой са поддръжниците на вашата теза във Варна, включително и вчера, които бяха около 50 човека. И втория ми въпрос. Защо си позволявате да казвате лъжа, че ТИМ са източили общинския бюджет чрез обществени поръчки във Варна, когато това е абсолютна лъжа? Имате ли представа колко общински поръчки има ТИМ във Варна и колко общински поръчки наистина източиха варненския бюджет и защо не се занимавате с тези фирми, които в момента са за абсолютната прокуратура, както искате, и са напълно организирана престъпна група? Благодаря ви за провокативния въпрос. Аз ще ви отговоря последният начин. Говорим си за няколко конкретни активни граждани, които са били директно заплашвани. Един от тях беше споменан, това е ваш колега, Спас Пасов се казва, на който му беше изпратена тази книга. Калина Павлова също беше получила за своя рожден ден цветя, но тя не е приятел с този човек, с Мартин Митев. Така че това беше също форма на... Да, повярвайте ми, това е за това. Това, извинявайте, звучи нелепо просто. Извинете, това е демагогия. На вас може да ви звучи смешно, но това е точно такъв тип на заплаха. Какво имаше в букета с цветя, за да се чувства като заплаха? Цветя. Наглост, да. Така, само искам да довърша, че прокуратурата и съда са тези, които ще постановят дали ние сме изрекли лъжа или не. И че ние сме ангажирани не само с обществените поръчки, свързани с тази групировка, но и с други. И сме апелирали, когато сме ги засичали такива неща. Само искам да ви обърна внимание на един интересен факт. В България добрият бизнес работи с европроекти. Защо според вас тази групировка не работи с европроекти? Може би защото не може да превземе ОЛАФ толкова лесно. Да, заповядайте. Може ли да се представите? Не смятам, че яхваме вълната на протести, защото ние говорим по тази тема от много преди да ги има тези протести. И ние наистина сме протестирали и във Варна, и на други места, и тук и в София. Аз лично също съм протестирал и във Варна, и в София. Именно срещу тази същата групировка, именно заради тези неща. Колкото до това дали трябва да поощряваме хората да инвестират в чужди компании или в чужди превозвачи, България има български компании. И освен това, ние открито тук не сме заявявали да се изтеглят средствата, да речем, на хората или да се изтеглят от пенсионните фондове, въпреки че аз лично го направих, след като установих, че съм бил автоматично прехвърлен към една от тези пенсионни компании. Лично отидох и си го направих, тъй като е възможно в България си прехвърлиш пенсионния фонд. И лично съветвам моите колеги да го направят, но не мога да го направя публично тук. Да. Мога ли да ви отговоря на вас? Вие от коя медия сте, извинете? Не, госпожицата, да. Вие, да. Което да, зададахте въпроса. Кое лоби, да, кое лоби защитавате? Дарик Радио. Марта Младенова, Дарик Радио. Да, извинявайте, не съм разбрала. По въпроса за лобито, аз не съм член на партия Зелените. Аз съм индивидуален гражданин, не членувам в никоя партия, в никое гражданско сдружение. От Варна съм, живея 25 години в София. По мое лично желание помагам, ходя си на работа, ангажирана съм и в свободното си време се занимавам с това. Защото не мога да виждам моя град да, така да е занемарен и варненци да страдат. Така че по въпроса за лобито, нали, помагам на зелените в специално за варненския случай, защото те бяха единствени, драги журналисти, които от 3-4 години, когато се заформи този
проект Алея Първа. Те са единствените, които подкрепят гражданските организации, които се борят с Варна. Но аз не съм към тях и не съм към никоя лоби. Така че типично граждански, така граждански ангажирани хора, не дейте да ги приравнявате с, винаги с някакъв интерес. Не, значи, щом се дава пресконференция, всеки има право да задава. Ама извинявайте, аз нали съм тук на тая маса и това е към мене също. Да. Заповядайте. Може. Златко Желев от София, от РБГ. Искам да попитам каква е истинската причина Калина Павлова да не присъства тук. Малко ровен и знаете, могат да се открият много интересни подробности за нейната кариера, изобщо за нейната работа, за свързаността и с различни интереси за Алея Първа, най-вече с Моя бряг, с един холандец, на чието тя и съпругът и са кумове. Искам... Дали още на скайпа тя да ми отговори? Вие бяхте обявили като един от основните оратори, всъщност, че тя щеше да хвърля бомбата тук. Бомба не видяхме. Всички тези неща, които вие ги казахте, всеки човек спокойно може да си ги намери в нет. Не съм убеден, че може всичките да ги намерите, след като ви ги изпрати малко по-късно, вие сте се записали в списъка с участници в тази пресконференция, ще видите, че част от нещата все още не могат да бъдат намерени в интернет, така че имаме нова информация, която пускаме днес. Колкото до личното участие или заинтересованост, ами вие сте журналисти, поровете се, вижте дали има отправено обвинение, вижте дали има нещо такова. Участието на Калина в Моят брак, както и доста между другото мои колеги, които се занимават в сферата на опазване на околната среда, няма нищо общо, ама абсолютно нищо общо с Алея Първа, камо ли пък да бъде някаква конкуренция. Калина защитава общественият интерес във Варна, защитава това морската градина да остане на варненци, на държавата, да не бъде застроявана с хотелски комплекси и да не бъде сринат ската, който за съжаление вече голяма част от него беше сринат. Имате ли представа какво значи сринат скат? Били ли сте във Варна, за да знаете какво значи скат? И как е сринат? Госпожо, аз преди малко ви казах... Също, ама не, вас, а, не може да се говорят такива неща. Моля ви. Разбира се, че съм бил във Варна. Друг наш член... И на как е сринат ската? Обяснете го, покажете го на снимки, да го видим сринат ската. Аз също съм бил във Варна много скоро и абсолютно е видимо как скатът е обезлесен, как е бетониран. И как, бъдете сигурни, защото ние имаме много специалисти, един от тях живее във Варна, чужденец е, и скоро направи една презентация във Варна, на която аз също присъствах, как това ще се отрази в бъдеще на ската. Ерозия и съсипване, освен обезлесяването, което вече беше направено. Там, това, което се казва, вижте, моля ви без квалификации, ама до сега вие давахте квалификация, извинявайте. Включително обвинихте част от медията на колегата, че за Варна утре се говореше от колежката, че собственост на Тим, което е пълна лъжа, извинявайте, вие си прецизирайте квалификациите. Къде се намирате вие просто? На какво прилича това? Имате ли представа на кого е собственост сайта Варна утре, за който говорите? Аз също искам да се намеся в този странен диалог. Преди около година и половина, две години вече, бях във Варна. Пред очите ми една нощ изгорих един от ресторантите. Той беше подпален. Аз бях свидетел на това нещо. Следващия ден аз купих абсолютно всички възможни вестници, които бих могъл да купа във Варна. Отразяване на това нещо нямаше. Аз си направих тогава изводите. Аз го видях това нещо с очите си. Знаете ли, може ли да взема думата, защото вие говорите 55 минути, да задам няколко въпроса. Влеземе още в режим на вашето обяснение. Просто тук думата, точната дума по речник е демагогия. Значи казвам се Кармелита Тонева, в журналистическия бранш съм от около 25 години, член съм на Международния журналистически съюз и имам 17 международни награди за обективна журналистика. Въпросите са ми следните. Те станаха страшно много след вашето дълго експозе.
Първо се чувствам така излъгана в идването на тази пресконференция, тъй като тя беше обявена с Калина Томова и считам това за не Калина Павлова, и считам това, мисля за колежката, и считам това за неуважение към журналистите, които са дошли тук. Когато някой организира пресконференция и застава с името си зад нея, той трябва да присъства, а не да ме поздрави по скайп с неясен звук и да ми разкаже своята версия. Това първо. Второ, всичко, което до тук вие казахте, е публична информация от години. Вие се помъчихте да поднесете като сензация, но несполучлива сензация и изопачено представена. Сега, казахте, че Тим владее 9 десети от държавата, доколкото чух от вашето експозе. Колко работни места са това? На колко души Тим дава поминък? Давате ли си сметка? Второ, ако казвате, че те владеят държавата, ако това е истина, колко семейства се прехранват дори в условията на криза от Тим? Второ, направили ли сте си анализ каква е цената на олиото в България спрямо цената на олиото в Европа, в източните Балкани и да не говоря вече за остатъчния свят? Давате ли си сметка, защото твърдите, че притежават и могат да спекулират, да манипулират цената на олиото? Трето, искам да ви питам вас, казахте, че сте се върнал от Чехия тази сутрин. Вие ли дадохте материала на сайта E15? Чешкия сайт, който разпространи някаква статия срещу Тим? Не я коментирам. Само питам, може би имате там с връзките с зелените. Трето, ЧЕС е държавна фирма. Пак ви напомням, чешката ЧЕС е държавна фирма. 70%. Четвърто, въпроса за националната сигурност, за който всъщност беше така кукичката на въдицата за тази пресконференция. Казвате, че Тим са заплаха за националната сигурност. Значи, в закона за банките и кредитното дело, всеки, който подбужда към разклащане на пенсионни фондове, на банки, на кредитни институции, търпи глоба от милион лева. Значи, вие разклащате банковата система. Току-що вие казахте, че сте си изтеглял там вноските. Значи, може би ни призовавате, подбуждате да направим това. Просто да ми отговорите каква е вашата роля към националната сигурност. Знаете ли, че във всички летища Тим имат миноритарни дялове? Това е също публично известно, не е тайна. Може да ви работите с справки и с документи. И това е нормално, тъй като те притежават националния превозвач. Само за ваша информация искам да ви кажа, че националният превозвач е превозил 1,5 милиона души и е осигурил притока на средства в туризма. Искам да попитам, още да ви попитам, давате ли днес, понеже казахте в началото на пресконференцията, че ако имате депутатски места, ще промените законодателството? Да разбирам ли, че давате заявка за политическа надпревара, за следващо правителство, за следващ парламент? Още въпроси имам. Съжалявам, слушах ви 50 минути и тези скочиха много въпроси. Как ще коментирате факта за личен бизнес интерес в морската градина на архитектката Калина Павлова? Значи не са тайна, ето нося всички документи за нейното участие в моят брак. Бряг, може би, тъй като тя е работила с идеята да вземе европейски пари, може би затова вие казвате, че Тим не работят и считате това за лошо. И само последно искам да ви кажа, да ви попитам, тук не чух нито едни цифри, факти и данни за сиви сделки, заплаха за национална сигурност, забранено да имаш да предприятия. Моля? За източване. Просто аз не чух една цифра, един факт, един аргумент. Това приличаше на един разговор, на някакви приятелки, на кафе. Благодаря ви много за вниманието. И аз ви благодаря. Ще се опитам да отговоря на част от въпросите, които поставихте. Щом като казвате, че имате информация за проектът Моят бряг, може сами да си направите изводите, че той няма никакво отношение към морската градина и към каквото и да било конкурентно способност или нещо друго, някаква форма на конкуренция. Освен това, сумата, която визирахте, не знам дали вие или колегата преди вас, не е вярна, не е коректна, категорично не е коректна. Калина е била наета като експерт там,
проектът е европейски, но по никакъв начин не можем да говорим за някаква нелегална или едва ли не някаква тъмна сделка. По отношение на политическата надпревара, разбира се, всяка една политическа партия е създадена за да участва в изборите. Разликата между нашата политическа партия и всички останали почти в България е, че тя не е създадена от един човек с една идея да стане част от политическия картел, а е платформа за представителство на автентичното зелено движение в България, което става все по-многобройно и става все по-адекватно и актуално. Колкото до чешката електрическа компания, 70% е участието на чешката държава там. Аз ви споменах по-рано какъв е процентът на участие в българската дъщерна. Всички го знаем това. Да, така е. Но в общият контекст това има отношение към националната сигурност. Нямам предвид самата чешка електрическа компания, въпреки че и това е част от проблема. Участието на ТИМ в ЧЕС и в Енергопро е част от проблема, тъй като всички много добре виждаме, че има огромен натиск граждански срещу ЕРП-тата. Извинете за лаишки, обяснете ми точно как заплашват националната сигурност. Просто ми го... Когато една групировка държи почти всички летища, пристанища, зърнени бази, това означава, че в един момент това може да е заплаха за националната сигурност. Нарича се... Моля? Само ако обичате да отговоря на останалите въпроси, след което ще ви дам възможност вие да зададете вашия. Може ли да се представите? Да. Нарушенията са... Вижте, ако трябваше да ги чета 7 страници с всичките цифри, щях да ви оттекча. Представихме обобщена информация, която след малко ще бъде получена от всички вас с цифри. Не, въобще не става въпрос за успешен бизнес. Става въпрос за източване на 20 до 30 милиона. Става въпрос за източване към фирми, които явно ние подозираме, че са част от една и съща структура, чрез двата пенсионни фонда. Вижте, например, когато някой подозира в нашата професия, в журналистическата, ние не можем да се позоваваме на подозрения. Поставяте ни в една изключително неприятна ситуация, защото ако ние кажем, че подозираме, ние отиваме на съд. И вие знаете това. В журналистическата професия всяко едно нещо се засича от три независими източника. И това е А и Б в професията. Нищо обосновано на подозрения, на една жена каза, че, на както вие, госпожо, казахте, чува се, слуша се, говори се, коментира се и така нататък. Някакви за нас, разбирате ли, съжалявам, едни общи хвърлени приказки. Всичко, което 55 минути ни разказвахте, е абсолютно публична информация. Ние, журналистите, които се занимаваме с бизнес и с икономика, знаем как са структурирани икономическите фирми в България, защото това ни е работата. Ние знаем и към какви дялове, как и как се съотнасят. Това ни е работата. Ние още от преди 5-6 месеца знаем как се случиха продажбите на дяловете в ЕРП-тата. Това е публична информация. Не ни е интересно това, което казвате. Дайте ни доказателства. Първо ще отговоря на вас за това, за национална сигурност. Значи, ако ви слуша човек, това въпросите, които ако синтезирам въпросите, в момента в залата се твърди, че няма смисъл от картелни, антикартелни комисии, няма смисъл да има регулаторни органи, които следят монополите в една държава или в един континент или в Европейския съюз. Нищо подобно не се твърди в залата, не дейте да изопачавате нашите думи. Имаме конкретни думи по ваши изречения, моля, отговорете на тях. Когато цялото корабоплаване... Вие направихте презентация на политиката на зелените на основание, че ни поканихте на пресконференция за ТИМ.
след което чухме вашата презентация. Нищо подобно не сме казали, че сме срещу антимонополните комисии. Кога, така. Няма подобно нещо. Това, че вие така България, четете Библията като дявола, не, много ви моля. Ако в България аз си купа кораб, в момента аз нямам шанс да го разтоваря на пристанище, където Тим не присъства. Ако това не е монопол, кое е монопол? Тогава явно говорим на различни... Какво предлагате? Кой да притежава пристанищата и летищата, както между другото е правилно да се каже, а не летищата? Какво предлагате? Да станат пак държавна собственост, други групировки да ги вземат? Благодаря ви. Мисля, че минавате границите с забележки за интонацията или за... Много ви моля. Много ви моля. Защо обидих ли някого? Да, обидихте ме мен лично. Защо? Благодаря ви. Да, летище не е летище. Благодаря ви. Ами да, просто ви казвам как се само казва. Ние най-малко не искам да ви обидя, напротив. Добре, благодаря ви. Искам само да ви кажа, че нямам отношение към E15 сайта и не съм давал информация там. Аз бях в Чехия, защото създадохме световна коалиция за борба срещу фракинга за шистов газ. Това, което в България ние го направихме. И го направихме след като хората на улицата го поискаха, а не след като отговорните институции, които не са обвързани по никакъв начин с всички тези неща, за които ние говорим, решиха, че е добре да се случи. Искам да ви отговоря на следният въпрос. Дали вие може да твърдите, че са заплаха за националната сигурност? Ами да, вие трябва да се позовавате на различни институции. Но ние можем. Но ние можем твърдя, и това го твърдим. Питам, и всъщност за това сме днес тук, за да го кажем по този начин. Вие винаги можете да кажете какво сме казали ние. Ако искате да бъдете обективни, може да кажете какво сме казали ние, след което да съставите материала, доколко вие смятате, например, че това е уместно. Разбира се, това е, нали, това трябва да е журналистиката в България. Колко гласове, да казва, извинете, да задам друг въпрос. Колко гласове спечелихте на последния? Какво общо има това? Извинявайте. Ами, имам право да задам въпрос. На последните местни избори във Варна, на последните местни избори във Варна, да, на последните местни избори във Варна имаме над 2500 души. Това достатъчно ли е? Няма значение, че осме. Трима са вътре, които нямат право да са вътре. Извинявайте. Започва да ми изглежда това на някакъв кръстосан огън срещу нас. Не, просто е пресконференция. Извинявайте пък, нали, викате хора да ви... Вие ходили ли сте на пресконференциите? Знаете ли как бурно... Аз никога не съм виждал Калина, сме водили тук на пресконференция. Калина е участвала на тази пресконференция. За да ви отговори на този въпрос, тя предпочете да участва в протеста във Варна. За нея това е по-важно. Разбрахте, но не трябваше да анонсирате така. Просто не трябваше да анонсирате. Вие организирате, вие сте тук. Първоначално идеята беше тя да присъства лично, но предпочете да участва в протеста, тъй като сметна, че това... Значи, ако ви обещае Симеон Дянков, че ще даде пресконференция, но отиде друг. В този смисъл считам, че е на уважение, че тя не е тук, за да зададем към нея нашите въпроси. За последната ви забележка, аз лично съм присъствал на много пресконференции, където някой от министрите обещавал, че ще присъства и не е присъствал. Но от вас лично не съм чел коментари, че той по този начин ви е загубил времето. Извинявайте, може ли за минутка да ви отговоря? Казвате, че ние тук демагогстваме. Вашето изявление, че Тим дават много работни места, също е демагогия. Няма лошо, че дават работни места, но всичко да е в рамките на закона. Понеже аз съм по-запозната, с Алея Първа. Бихте ли ми казали на какво законово основание е дадена, е прехвърлена от изключителна част на собственост Алея Първа в държавна част на собственост? Кажете ми на кое основание... Вижте, аз не съм лицето, което да ви отговори на това. Аз съм журналист. Питам десетките хиляди работещи и служители в структурите на Тим, както вие наричате, те заплати взимат ли? Значи, ние искаме законност, да, госпожо. Ние искаме законност, а не някаква сива икономика, която да дава работни места на хората. Знаете ли, от тази пресконференция остана с впечатление, че журналисти, които ви опонират, не са ви удобни. Благодаря ви. Ще ви отговоря за това, за заплатите. Добре, но тези, които искат да слушат, ще отговоря на въпроса за заплатите. България е на последно место в Европейския съюз по доходи на човек.
Това се дължи точно на сивата икономика, точно на сивата икономика, защото ако сравните, ако направите журналистическото си проучване къде стюардесите получават повече пари в България или в Германия или в Австрия или някъде другаде, сами ще си отговорите на въпроса защо в България доходите на хората са толкова лоши. Но това, което е най-важното, което не се споменава и което е много жалко в една такава зала, това е господството на закона. Независимо дали една фирма... Вижте, демагогствате! Независимо дали една фирма е... България е най-бедната страна в Европейския съюз, според статистиката на Евростат. Да. За огромно наше съжаление, това е абсолютен факт. Лекарите в България получават много по-малки заплати от лекарите в Европа. Стюардесите също, журналистите също. Разбирате ли, това е, което казвате в момента, не е смислено. Извинете, демагогия. Добре, имаше един прецедент тази седмица, бяха обявени от ГЕРБ даже, че няколко души в ГЕРБ са депутати на ТИМ. Имате ли факти, кои точно, но не пожела този, който... но не пожела да посочи конкретни имена. Имате ли вие смелостта да кажете тези имена? Депутатите на ТИМ в Народното събрание. Не бих могъл да назова конкретни хора, но щом като имат в общинската власт, след като имат директна обвързаност с изпълнителната власт, последните решения на, да речем, изпълнителната власт също са много показателни, как без конкурс се раздават терени на летище София, означава, че е много вероятно и въпрос на допълнителни разследвания, които ние също ще направим, за да отговорим на този ви въпрос. Калина, между другото, е на линия. Ако имате възможност да чуете и нейните отговори, аз не знам дали е чула въпросите. Калина? Не, ще ги спрятам. Калина, би ли могла, ако ме чуваш... Имаш ли готов? Калин, чуваш ли? Ало? Да. Да. Първо да кажем, че част от журналистите са обидени, че не си успяла да дойдеш лично на място. И второто, имаше някои въпроси към теб, но... Не знам дали си ги чула. Ами, не са запътнят журналистите, кои са лицата обвързани с фирми на ТИМ в местната власт. Всички са. Не. Вие може би не чухте това, което тя казва. Говориш и сказа за местната власт, а не за... За съжаление не се чува. Освен това, доста изчерпахме времето за... Благодаря ви за въпроса. Разбира се, че носим отговорност за всички неща, които казваме, и това не е за първи път. Ние не за първи път назоваваме конкретни имена, конкретни групировки и сме разобличавали изключително много случаи. Спечелили сме доста дела, за да имаме достоинството и да имаме ангажимента и отговорността да продължаваме да го правим. Колкото до това, че пускаме такива, вие казвате, недоказуеми неща, ами вижте, погледнете Комисията за финансов надзор, господин Стоян Мавродиев, дали си е свършил работата, като погледне портфейла на двата фонда Съгласие и Сила, види къде инвестират те и постанови, че са едни и същи лицата, притежатели и на двете, и на инвеститора, и на компанията, към която се инвестира. Така че доказателствата са много явни. Проблемът е с политическият чадър, който явно много време стои над ТИМ. Всяка една политическа партия трябва да бъде ангажирана с всички сфери на обществено-политическия живот в страната. Зелените не правим изключение, щом като сте погледнали програмата, трябва да сте видяли, че ние сме ангажирани с всички сфери и сме дали своите предложения. Имайте предвид, че ние сме част от зеленото европейско семейство,
което никак не се занимава само с екологични въпроси, както и ние не се занимаваме само с екологични въпроси. Една от основните битки на европейските зелени и на зелените в България е битката срещу енергийната мафия, която водиме от много отдавна, и битката срещу монополите и картелите. В този смисъл ние днес просто обобщаваме всичко това в един от основните, така, една от основните заплахи именно за цялата ни страна, заради огромната финансова империя, която са успели да създадат. Иначе групировка от онези времена, използвала същите онези методи, както СИК и както ВИС, но успяла да си завоюва там терена и в момента да действително да се разпрострева по цяла България. Може за голяма част, може голяма част от нещата да ви звучат демагогия, но аз ви уверявам, че в следващите месеци ще излизат все повече и повече информация. И ви уверявам също така, че има и друг инструмент, който ние ще използваме, който отново е на европейско ниво, въпреки че тази групировка не ползва европейски проекти, с което се опазва от... Аз съм... Извинявайте, госпожо, аз ви казах конкретен пример с фирмата Bravo Investments, как е спечелила в 50 и кусур общини обществени поръчки и че Сметната палата е направила одит на Министерството на регионалното развитие и е намерила, че няма нормална обществена поръчка. Ако това не ви е доказателство, аз не знам какво друго бихте искали. За Алея Първа, пак там ако ми кажете нещо... Дали, наистина мога да споря, че са нарушени конституцията, нарушено е това, че е превърната в частна държавна собственост не с решение на Министерски съвет и че трябва да се развали договора, тъй като им е стекал сертификата от клас А. Значи, ако вие искате да се развива бизнеса чудесно, аз също искам, само че да бъде законен. И не да ми се заграбят общински и публични държавни собствености, госпожице. Да. Съжалявам, наистина много пресрочихме времето. Ако имате допълнителни въпроси, ще ви помоля отвъд залата. Да, ще ви бъде ви изпратени, просто не сте разпечатани на всички. Всеки момент ще бъде. Да.